Здравейте хора, аз съм Алекс. Днес ще играем Minecraft Pocket Edition. Както знаете, в миналия епизод бях в мината, но се върнах. И това... Какво? Опа, това не е този свят, извинете. Ако светът ми се изтрил. Да, ето го. Върнах се в къщата. Стъмва се. Айде, нали се стъмва. Тук не ми отчита, че съм ходил в мината. Тук се ми седат нещата. И имам 5 гломералда. Опа, Майнкрафт ми крашна. Как може Майнкрафт да ми спре? Няма да се не, сейвам се. Хора, да знаете, че всеки ден ще има по няколко епизода на Майнкрафт. Защото не правя поредица на някои други игри. И още не знам на кои. Може на Minecraft Story Mode. Но пък на мен... Опа! Нищо. Ще го сложа. Едно такова. Оп. Торч. На 43. И буди. Как точно за едно блокче, бе? Не съм ли го взел? Пати, тъпнята. О, какво мря скоро. Айде, от тук ще взема. Така, и сега отивам в мината. Меч, така, добре. Кирка и отивам. Да знаете, че нещо Майнкрафт се връща назад и въобще не знам какво става. Някои неща се запазват.
Като вече, оп, тук има айрон. Так. И ето тук ще осветя. Така. Ето тук лава. Път там има и вода. И ще се опитам да спра лавата. Да, я спра. Сега трябва да изчака само да спре. Айрон, супер. Ето там да сложим един торч. Така. Тук. Тук не? Бях ли идвал? О, има зомби. Нищо. Ще заградя, да не ни притеснява. Ето имам 25 блокчета. Сега вече не може тук да светна. Да знаете, че по-скоро трябва да намеря да някой ден ще направя аз пещера. Ще си изкопая, не такава. Ще копая и много бих искал, ако много искам да намеря диаманти. За enchanting table. Аз нещо съм се объркал. И се махам от пещерата. И да знаете, че нещо, програмката за интрото нещо модулно. Тоест не може да няма интро на клипа. На последните клипове нямаше. На този може да го правя. Оп. Ще направя такова. Бонмил. Диамант ми трябва. Тук има още 4 айрон, ако не има рада. И ще ги изпека. Пържолите ще си ги оставя това. Патата, така. Миналия епизод бях... Точно кога спрях епизода, бях трафнал въдица. Къде? Гадно деца, което изглежда назад. Сега оставям зоната в честа.
Опа, ще. Петка. Айрон. Ще спра клипа, докато се изпече айрона, защото нямам какво да правя, да не ви я скучам. И хора, изпекох айрона и целта ми е да си направя енвил, но ми трябва още айрон и чао хора, харесайте клипа, абонирайте се и оставете по един коментар.